15 факта за манипулациите, които малко хора знаят. Манипулацията е опит да се контролира или влияе върху поведението на друг човек без негово съгласие. Тя може да бъде вербална, невербална или чрез действия. Рекламата и маркетингът често използват манипулативни техники. Социалните мрежи и медиите могат да манипулират общественото мнение. Манипулаторите често използват страх, вина или срам, за да влияят на другите. Психологическите трикове като газлайтинг са форма на манипулация. Манипулацията може да бъде съзнателна или подсъзнателна. Децата и тинейджерите са особено уязвими към манипулация. Политиците понякога използват манипулации, за да спечелят подкрепа. Личностите с ниско самочувствие са по-лесни за манипулиране. Манипулацията може да бъде позитивна или негативна. Често манипулаторите използват ласкателство и комплименти, за да постигнат целта си. Манипулацията се използва и в бизнеса за убеждаване на клиенти. Известни психологически експерименти показват колко лесно хората могат да бъдат манипулирани. Разпознаването на манипулация изисква критично мислене и наблюдение на поведението на другите. Манипулацията е толкова ефективна, че понякога хората дори не осъзнават, че са били повлияни.